Здравейте хора, още играем на Dead Silence. Мъртвата тишина с моят приятел Манолката. Здрасти. Здравей! Айде момчето, нека ги бием. Манолка, та май съм играл, знаеш ли? Сериозно. Те си Аз мисля. никога. Да, май съм играл. Лесли. Нищо не виждам, защото сега на минимални графики фенерче. Не, май не съм играл, не се сещам. Вратата изтърва, бе. А, Но отвори се. Там още една врата. Не ми хареса на къде отиват нещата. тази пък е заключена Манолка. Виж, тук има някакви неща. Има камъни в такова, бе, човек. Ето, това бамбук ли е? Какво е? Дърво. Ела, Манолка, да спасяваме Лесли. Let's go. На жаба. Къде е? Нали така? Чук! Какво? Я? О, мога Чай, да там. отворим една врата, сигурно. Да. Така. Отвори Не. ли? Шахта. Шахтата. Как се кляка с контрола? Просто можем да ходим. Та игра между другото има хубави графики. Къса да не ми се спомня Siren Head нещо. Тук само на бъсния влак, брат. Да, ще ходите в лево. Точно това ще стане. Точно това ще стане. Не, няма. Охо, чакай, без сатанизъм. Чакай, това е Лесли. О, не. Как се чуе някаква Тук има радиостанция. сатанистски ритуал. Чуя се някакви мухи, брат, тук 100% е бил котсто. A showed head back. Че нищо май не си. Тук това е малко гадно така. Фак. 100% ще не уби такова, брат. Знаех се. Аз не мога да мърдам. Така. Пътна готините с клипа. Давай, айде ще ходя. То не може. Ние буквално нищо не може да направим. Връщаме се, значи, на обратно. Брат, знаех се. Блъсна ли тебе? Да. То беше ясно, тът нямаш на къде да ходим. Какво се чува, бе? Баба ти. Не сме нагоре. Че има джъмскер на стената. Тук има телефон. Ти ли виждаш някакво засивено такова? Гадно, да. Все пак ме блъсна влак. Не ми се чува ти. Тук има столче. Не ми с Лесли, айде пак Лесли, айде сега. Някой ни отвори вратата, колко мило. Килия 3, килия... Остана, бе. Чупи чопата в гърба на кучето. Мъртва. Чу ли мухи? Насам сме. Не. Насам сме. Натам. Ето, натам сме. Смърт зад тази врата. Не можем. И тя не може. Прой другата. Да. Там. Там. Къде? Той отвори се. Хайде, влизай. Майчи, с мен. Какво е това, бе, човек? Нищо, аз нищо не гледах. Не, аз не видях го. Брат, мен даже няма джампскер, аз го гледам. И си викам, то ти нещо трябва да е джампскер. Стоп. Виж, погледни нагоре. Къде отиде, бе? Връщам се, ще има нагоре. Виж, там ще мина. Ние не може да скачаме. Кой има горе? Паркур? Някакъв да скивиш и тук ще минаваме по нещо, май. Някакъв паркур ще има. Имам ключ. Нещо.
Отключи ли нещо тук или? Имам ключ. Стая Добре, за дай, почивка. дай да видим оная врата, дето не иска да я отварят. Аз съм за теб. Аха. Ма къде? Къде си, бе? Не. Тук пише, аз съм за теб, ама няма нищо, има туалетна хартия. Там може, там горната стая. Къде си? Ето ме, бе. Брат, къде ти да идваш да пробваме другите стаи? Тук пише, аз съм за теб. Ами, Хангел. Аз мисля, че там ще има нещо, но нищо няма. Там ще трябва да правим... Аха! Ето. Ето виж, тук има някакъв. Къде, бе? Имаш някакъв тук. Даже не го видях. Някакъв е старсак. Добре, нали Оп, използвах се. Тук точно имаш някакъв. Slow motion, бе, човек. Let's go. Че? Ръчка. Различно. Килия едно отворих, да знаеш. Че да пробваме с други? Трябва да се върнем в килия едно. Тук няма ли някакъв джъмпскер сега да му патка на ваша мана, да го убие направо? Трябва да заобикаляме като ети в петък. Едно там. Какво е? Или едно мисля, че е тая, дето не трябва да се влиза. Ами то тук малко... Порно стая. Да. Я виж какво има тук. И тук сигурно... Пуста. Оп. Ай, ходи, бе. Ами, Ти си мистер клипчето. Yes. С баба ти. Ле, те ме оплаши, бе. Чакай, бе. Има стълбоча, тук какво има? Да, тук ще води към паркура, сигурно. Не мисля, че изобщо трябваш да се качам. Не. Виж, тук има паркур. Ето сигурно се отваря, Не. Са тук на този завой. Ето, точно на паркура сме. Ето, аз пъти казах, че там ще има нещо. Трябва да внимаваме да не паднем само. Да, ще е някой ме кенсър да се връща по 1000 пъти. Нищо не виждам. Бъгва ми фенера. Само тук няма. Чакай, ма. Чакам те. Че нищо не виждам, брат. Само ми светиш, моя нещо не иска. Изведнъж всичко светна. Уау. Сега гледайте към джамскер. Не, просто не ми башка фенерчето. Не ми зарежда. Ма ти да е много гадна и те и по-малко, бе. Къде си, бе? Ето това. Бау. Зад мене. Ей. Зад мене си, бе. Май трябва да се тръгваме, Дай бързо да ни отворя, да убие. Дай, бързо. Накъде? Не знам. Но там. Страшно е. Да, наистина. Чакай, че ме плаща. Брат, това дори нямаше дизайн. Да, той е просто някой... Кой? Не имаш скъсане дрехи или нещо такова. Очаквам. Добре. Страх ме обаче. Мен не ми зарежда, брат. Ето, то са там е черно. Просто фенерчето ми не башка. Някой заебал, Това само се отвори. Muscle memory има сигурно, да я знам. Добре. Нямаш ли чук? Не. Явно сме го използвали, той беше завързан с... Това обаче има дизайн. Аз викам, че това нещо е снимка, брат, картина. Уп. Басмент и... Това е това. Мазат. Да, мазат. Ето виж сега там не виждам. Опет. И... телевизор. Търсим ключ. Някъде по шкафчета е.
Я? Но там, виждаш ли нещо там? Къде? Кул. Окей. Не ми зареждаш явен тук. Локет. Но тето е чисто тъмно напред, бе. Нещо за- видя ли? За кой спрати? Защото не ми зарежда, брат. Ето сега тук е... Ама, брат, А. вижда, играта има хубави графики, ама той нещо просто е сиво. Виж, това е просто сиво. Аз даже не го видях. Моля, аз му... Той ми даде чук. Я дай да видим тук. Той манекена ми даде чук. По-скоро е държал чук. Ето зарежда Ти гледай напред, аз ще гледам назаде. Няма, нещо се спря назаде. Гледай напред. Гледам, бе. Заради опет. Добре. Те ми да чукаме дъските. Така. Има главо... не, това не е главус. I found to need hammer. Направи. Storage room отворих. Къде ти иде ти? Там насам се чу. Чакай. Аз нищо не виждам. Това се цъка постоянно. Мали, чуят се някакви работи. Ето го Storage room. Има нещо отдясно за нещо. Но той има манекен тук. Фак. Има манекени. Ще има джампскер гаранция. Ето, ясно е това. Аре, аз го разпак. Нищо не видях от тебе. Видя ли го ти? Аз не, защото не ми беше заредил. Аз бях за тебе и ми пречеше. Аз само някакъв саунд ефект видях. Чух. И аз саунд ефект, аз нищо не виждам в момента. И аз. Даже не мърдам. По-скоро не мърда да не се изгубя нещо. Виждаш ли ма? Да. Ето така. Ето, какво стана всъщност? Сигурно пак не е заради, поне на мен. Нещо се чува. Ключ. Аха. Че я помня. Добре. Аз нищо не виждам, брат. Къде съм? Тук има стол. Ходи пред мен да се ориентирам по тебе, защото си някакъв жълт, брат. Брат, буквално няма как да те объркам. Виж го то как се е нагъзил. Нагъзил ли се някой? Леко да. Ще прави за гръб. Какво прави? Са на къде? Нямаше някаква стая, дето искаш ключ. Ти ли беше? Ето. Опа, бейсмент. Уф. Той е чисто черно. И при мен е те. Ти имаме в мазето. Поставите. Чуват са мухи. Не е верно. Ти ме излъга. Оп, дай назаде. Близ. Оп, назаде. Оп, назаде. Опа, аз се крия зад моя приятел. Леле. Гледай, че виждам всичко, ама. Оп. Заключи няма. Минавам. Няма нищо вътре споко. Оп, манекенски, здравей, манекенски. Тук има месце, май. Възглавница. В гълница да е. Яко има вътре. Диван помещение. Магони манекенски. Оп, да дожна. Няма нищо. Виж го то как се крие тук. Аре. Духа е. Бурето. Да се почеше носа. Бе, чекай. Дай да ходим с него. Да, аре, Грагас. Оп. Имаш ли нещо? Какво? Има буре. Дай постави. То поставите не може чай така. Двамата. Ето, ще може. Странично. Не може. Или чай, те. На мой екран да витираш. Имаше тук. Тук има някаква дупка. Ще се замълча на кой е тази дупка. Кот сте именувал.
Чи гъсе този брат. На някоя сестра. О, тъмно е. О, пустана е, брат. О, йо. Точно възплейс. Добре, гледаме право Брат. напред. Той какво ме гледа, бе? Все едно съм бутнал парчето пица. Брат, това за теб имам някаква тъпа малка глава, някаква тъпа глава, брат. О, мерси, много мило. Щаеш ми да светнеш? Ей, злата ме. О, те не са като лампите. Няма ли да има някакъв джумския рейс, Май трябваше да има, защото на телепортна при тебе. Добре, виж, аз гледам назад, ти гледаш напред. О, фу. О, Ей, аз гледам назад. Аз ще да го поздравя ли? бягай. Don't look back. На къде, бе? Не знам. Май трябва да се върнем. Той вика да не гледаш назад и ние се връщаме. Да, трябва да се върнем определено. Аз съм назаде. Не съм с лампата. Леле. Бях Бля, оплашен. О, краят! Получи сърдечен удар. Как се стресах. Надето пише End с кръв. Да, 100% истинска кръв по екрана ми. Хора, това беше играта. Мъртва тишина. Беше много страшна. Да, надявам се да ви е харесала. Да сте изтръпнали. Ще има още страшни игри. Очаквайте. Впрочем, аз много разбирам от страшни игри, така че ще намерим още игри. Това беше, хора. Благодаря ви. Чао, чао. Чао, това е бъргата, да.